смятам, че активирам въображението си, фантазията си, когато започвам да творя и да създавам колекция. Затова нареках и колекцията така. Заложила съм на някои по-така екстравагантни, различни елементи в тоалетите. Например, използвам някои елементи от военните униформи. Това се забелязва в една от темите. Използвам джобовете, които са характерни за тези униформи, също така пагони в облеклата, но са разработени в нов по-интересен вариант и се комбинират плат с кожа в този случай. Аз за сега не се отказвам от естествената кожа и честно казано не ми прави впечатление много дизайнери да са се отказали. Кожата е изключително модерна и актуална, както лицевата кожа, напа, например, така и кожата с косъм и смятам, че ще продължи да бъде така. Този път отново използвам червено в колекцията, само че е малко по-тъмно червено, кардиналско червено, така да се нарече. Има го в съчетание с червено и също така само червено. Има облекла, които са с флорални мотиви, също така и дюз, и червеното обикновено много се харесва на българките. И за финал, изненадата или черешката на тортата е вашата дъщеря. Като лице на новата ви кампания, всъщност следва ли стъпките на майка си? Ами тя завърши моден дизайн, сега се дипломира магистратура в Нов български университет стайлинг и надявам се да продължи, да има желание да продължи в създаването на модата, защото за това е учила и предполагам, че това ще бъде и нейното призвание. Може и своя собствена линия да започне, трябва да помисли, тя сама ще си реши, може и да помага и в фирмата, да доразвива моите идеи, може да, така, да лансира и по-младежки неща, защото смятам, че пък моята марка е наложила се вече тук в България и може би до някаква степен би било по-лесно да се излезе с нова линия в марката, в която аз съм създала, но разбира се, тя ще си реши. С една дума, ако можете да кажете вашата колекция, вашето послание? Моето послание е, разбира се, към българските дами, въобще към жените. Ако искат да бъдат красиви, да бъдат актуални, могат да се обърнат винаги към мен за съвет.